Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Задържаха шефа на агенция Митници Патя Банкова и нейния заместник по подозрение за покровителство на контрабанда. Има ли връзка разследването с сочения за контрабандист с прозвището Паскал? Не познавам Паскал, не знам дори кой е. Аз искам да спра контрабандата, която в момента пречи на цялата ни държава. Внасят обвинителен акт срещу Васил Бошков за организирана престъпна група за убийства, изнасилване и принуда. Мощно земетресение в Тайван. Има 7 загинали и 700 ранени. Спорове в енергетиката, бюджетът на София и Банката за развитие. В още от деня Венко Събрутев от ППДБ, общинският съветник Ваня Григорова и изпълнителният директор на ББР Цанко Арабаджиев. Здравейте с новините в 18. Задържаха ръководството на агенция Митници, директорът Петя Банкова и нейния заместник Людмил Маринов. Разследването, в което участва и ДАНС, е за покровителство на контрабандни канали. Цял ден продължиха претърсванията, обиските и разпитите. Първо в самата агенция, след това в сградата на антикорупционната комисия. Детайлите научаваме от Иво Никодимов, който се намира пред сградата на КПКОМПИ. Иво. Добър вечер. Около 14 часа с полицейски автомобил от сградата на агенция Митници, тук до сградата на антикорупционната комисия, беше доведена Петя Банкова. Тя влезе в тази сграда по това време и вече повече от 4 часа нейният разпит продължава. Тя беше поканена на този разпит в качеството си на свидетел, но беше придружавана и от своя адвокат, когато дойде тук. Дали тя ще бъде задържана с полицейски заповед за 24 часа или не. Предстои всичко това да разберем. Това, което можем да кажем, че на този етап прокуратурата е информирана за действията на Държавна агенция Национална сигурност и антикорупционната комисия, които са били по неотложност, но все още не са предоставени материали, за да може и прокурорите да се произнесат как от тук нататък ще продължи разследването, на кои ще бъдат повдигнати обвинения и какви мерки за неотклонение ще им бъдат определени, как започна всичко и какво е мнението на Петя Банкова, защо всичко това се случва. Вижте в репортажа, който направихме заедно с Виктор Борисов. Петя Банкова беше изведена от дирекцията на агенция Митници и отведена в антикорупционната комисия на разпит. Вие към момента не знаете за какво точно, защото се твърди, че става въпрос за контрабандните канали на Николай Николов Паскал, бивш митничар от Хасково. Който аз всячески разбивам. Смахнала съм всичките служители, това е факт. И няма да позволя да върви контрабанда. Ако това е проблема на държавата, да го заявят. Не познавам Паскал, не знам дори кой е. Аз искам да спра контрабандата, която в момента пречи на цялата ни държава. Според Банкова, зад акцията срещу нея стои председателя на ДАНС, с когото била в лоши отношения от години. Преди няколко години Пламен Тончев по типичния за тях механизъм реши, че ще ме изпрати да работя в Благоевград за добро наказание и добро представени резултати. Това е основната им схема, когато някой им пречи, те го командироват някъде. В резултат на което аз казах, че аз няма да изпълнявам техни поръчки и напуснах. Напуснала съм официално ДАНС. Банкова пое агенция Митници в началото на март и беше назначена лично от финансовия министър в оставка Асен Василев. Тя видя политическа атака в случващото се. Не знам защо нещата опират до господин, само до господин Асен Василев. Може би на всички ви прави впечатление, че дори международната общност вече се възмущава от случващото се в България и всъщност ние имаме и тяхната подкрепа. Както знаете, в момента на капитан Андреево има служители на САЩ. Това са неща, които са по моя инициатива и по тяхна партньорска инициатива, защото това е единствения начин. Ами да, разочарован ще бъде американският посланник и той трябва още повече да бъде разочарован. Ето, аз съм първата им жертва. Но аз няма да се предам.
Според източници на посвета у нас, разследването е за покровителстване на контрабандните канали на Николай Николов Паскал, за който се твърди, че е контрабандист номер едно и през последните две години дейността му се била разраснала значително. Обиски са извършени още в дома и кабинета на Людмил Маринов. Той е заместник шеф на агенция Митници от 5 март, назначен лично от Петя Банкова. Банкова и Маринов се познават от години. И двамата са били служители на ДАНС преди да се прехвърлят в митниците. Думът и кабинета на Банкова също са претърсени. В дома на госпожа Банкова не беше намерено нищо. Бяха иззети лични записки. Тя си е водила бележки, тъй като изучава много езици и знае от дома. И много интересно, че иззеха договора за потребителски кредит на съпруга. От кабинета на госпожа Банкова бяха иззети документи, в които тя си е водила бележки относно контрабандни канали, които тя се готви и прави разработка как да бъдат разбити. Много интересно, че бяха иззети точно тези записки. И това бяха единствените документи, които бяха иззети със служебния компютър. По разследването е задържан и мъж, отседнал в голям столичен хотел. За него се твърди, че е бил посредник между Паскал и Банкова. Предполагаме, че акцията, която се проведе, е свързана с тази, която протече на територията на голяма част от държавата. В общи линии доста бързо, професионално се свършиха работата органите на реда. Проверката беше насочена към гост на хотела, регистриране на стане в хотела в вчерашния ден. Като цяло органите на реда разговаряха и работиха изцяло с него, без да преценяват други гости на хотела или пък, разбира се, служители ни най-малко. А обиски на паркинга имало ли е? Единствено на автомобила на въпросното лице. Жандармерия влезе в офис града в Свиленград. По неофициална информация, в граничния град са били обискирани още два адреса, както и два в Хасково. Става въпрос за жилищни и други имоти, свързани с бивши и настоящи служители на различни нива в агенция Митници. Сред тях и на човека на ръководна длъжност. На този етап няма информация за задържани. Иво, много детайли научихме до момента, но много е важно да ни кажеш каква е връзката на човека с прозвището Паскал, за когото се твърди, че е изградил този контрабанден канал и който е бил покровителстван от шефката на агенция Митници по данните, с които разполагаме до момента. Точно каква е връзката, не можем да кажем. Можем да кажем, че според информацията, с която разполагаме към момента обаче, именно този контрабанден канал на Николай Николов Паскал е изключително голям, поне така се твърди. Твърди се, че е много по-голям от контрабандния канал, който е контролиран от, например, Самоковеца, ако си спомняте, в края на миналия и началото на този век. Контрабандния канал е основно за цигари и парфюми. Самия Николай Николов Паскал също е интересен. Той е от Димитровград. Занимава се с контрабанда от много години. Бил е служител на агенция Митници. И още нещо, той е бил, така да се каже, съдружник, дори съвсем официален съдружник, с един друг контрабандист, който вече не е измежду живите, а именно Иван Тодоров, доктора, с когото са и градски от Димитровград. Иво, благодаря ти. Ти оставаш там и очакваме в емисията в 20 часа повече подробности за хода на разследването до момента. Премиерът в оставка Николай Денков не е бил информиран за акцията на ДАНС срещу шефката на агенция Митници и заместника й. Това заяви в Министерския съвет финансовият министър в оставка Асен Василев. Той изрази надежда, че акцията не е насочена срещу ефективната работа на Петя Банкова в Митницата. Депутати също коментираха темата, която се обобщава от Ирина Цонева. Асен Василев заяви, че това може да е акция за сплашване на Петя Банкова, ако се окаже, че няма необходимите доказателства срещу нея, и изброи какво е свършила тя, откакто е на поста. Имаме рекордно заловени количества наркотици, в това число 170 кг хероин на пристанището. Освен това, по сигнал от австрийското правителство и от още няколко други служби, бяха уволнени над 20 митничари, в това число бяха сменени шефовете на пунктове и шефовете на смени по ключовите гранични пунктове, където върви контрабанда. Другото, което госпожа Банкова успя да направи, е имаме вече митничари от Съединените американски щати на капитан Андреево и в Бургас. Очакваме митничари от Англия на капитан Андреево.
Акцията днес била проведена непосредствено преди срещата на Банкова с посланичката на Австрия, на която е трябвало да бъде договорено и идването на австрийски митничари у нас. Да изчакаме да видим какви доказателства ДАНС и КПКОМПИ ще извадят. Ако има какъвто и да е проблем с корупция или нещо такова, разбира се, ще вземем съответните мерки. Но това, което аз лично съм видял до момента, изключително ефективна работа на госпожа Банкова по пресичане на каналите. Това, което излезе като информация неофициално, е, че когато са влезли, са иззели от нейното бюро разработки за пресичане на допълнителни канали. Кой има интерес това да не се случва, господин Василев? Който покровителство каналите? Кой е той обаче? Василев не отговори с обяснението, че финансовото разузнаване отдавна не е към неговото министерство, а към ДАНС. Твърдо заяви, че никога не е виждал и не познава соченият за контрабандист номер едно, известен с прозвището Паскал. Депутатите бяха чули за акцията, но не знаеха подробности. Очаквам органите да свършат своята работа безпристрастно, обективно и всестранно. Оттам нататък коментари въз основа на медийни публикации не могат да правят. Ако имат данни, едно разследване за да започне, трябва да има някакви данни. Най-вероятно е започнал по някакъв сигнал. И те съответно си вършат работата. Закъснял знак, тъй като българското общество знае от десетилетия, че едни от най-корумпираните институции са както агенция Митници, така и НАПС, с които Асен Василев се опита да ги обедини. Така че очевидно е, за да се направи така данни за най-вече за финансови престъпления. Ами не е добър знак. Не е добър. Ако се потвърдат данните за пресечен канал на контрабанда на цигари, означава, че този канал е действал безпрепятствено и по-дълго време, за което освен наказателна отговорност, естествено трябва да бъдем безкомпромисни към подобно ощетяване на бюджета, но трябва да се потърси и политическата отговорност от онези, които управляват финансите на България. До момента шефът на ДАНС не е коментирал проведената акция. Приключи разследването срещу Васил Божков по така нареченото дело за криминални престъпления, извършване на убийства, изнасилвания, принуда и притежание на наркотици. За доказаните тежки престъпления предстои срещу бизнесмена да бъде внесен обвинителен акт. Това съобщиха от Софийската градска прокуратура. Божков ще бъде изправен пред съда за подбудителство към умишлено убийство на бизнесмена Манол Велев, прострелян тежко през 2007. Бизнесменът почина през 2022 след дълга кома. Прокуратурата обвинява Васил Божков и за подбудителство на други две убийства. Прокуратурата не е успяла да докаже, че става дума за организирана престъпна група, която освен Божков включва още 6 обвиняеми. Продължава разследването на действията на бизнесмена за подбудителство на един от опитите за умишлено убийство на Алексей Петров през 2015 година, съобщават от прокуратурата. В момента Божков е под домашен арест с електронна гривна. Отношенията между управляващите с висок градус на напрежение. На терена на Народното събрание днес се размениха обвинения. ППДБ настояха да се създаде комисия за изчезналия стратегически документ, пътна карта за разширение на газопреносната система на България, както и за реализацията на проекта Турски поток. ГЕРБ, СДС и ДПС са съгласни, но на свой ред поискаха в тази комисия да се включи и Лукойл. Повече за споровете между доскорошните партньори, сега от Милена Кирова. Нов спор между досегашните партньори. Причината – наричания от ППДБ Турски, а от ГЕРБ СДС Балкански поток. Втората по големина коалиция иска създаването на комисия. Пише в мотивите, че проектът за изграждане на нов тръбопровод струва 3 милиарда лева. С него Русия заобикаля Украина при транзита на газ към Европа и това й е позволило да започне войната. Борисов отговори. Тя е 100% българска. Изцяло на територията на България. 100% акциите са на българите. Към днешна дата има 1 309 000 000 печалба чиста. А и геостратегически. Виждате как ние наказваме Австрия, Унгария, когато си пожелаем. И ако колегите искат и считат, че в него има нещо лошо и трябва да предадем интересите на България в полза на Гърция, още днес може да внесат решение не да си чешеме езика, а да спреме балкански. Или да го продадеме от Солун, през Петрич. Влизат между 8 и 10 милиона руска газ в България. Колкото и да не им се иска на колегите,
Само руска молекула има в нашите тръби, за съжаление. Страха вилнее в парламентарната група на ГЕРБ. Господин Борисов подведе за пореден път българското общество и каза, че това е българска тръба за Турски поток, че е българска тръба и българите могат да разчитат на нея. Всъщност, тъкмо неговото правителство даде 90% от капацитета на тръбата на руснаци. ГЕРБ СДС предлагат комисията да разгледа и дейността на Лукойл. За да могат българите да видят, че от едното милиарди печелят, а от другото левчетата от вашите джубове, от дизел и бензин, милиарди са изтекли към Швейцария. Комисията ще подкрепиме, дори сме разговаряли с колегите, включваме и Луко, и имам уверението от вчера от господин Петков, че те ще подкрепят и за Луко, ще бъде една комисия за разследване. Нека да видим всичко да се разследва, всичко да стане ясно. Ние дължим на хората истината по всеки един проект. От кой е спечелено, от кой е загубено и къде са отишли парите на хората. Ако председателя на комисията на Турски поток е от нашата коалиция, с други думи, тях не ги е страх от нищо. Ние също искаме да кажем, че по каквато тема по Лукойл искат да говорят, им даваме председателя да бъде от тяхната комисия. Точно 4 часа с няколко почивки депутатите спориха да разглеждат ли законопроект за искове за защита на колективните интереси на потребителите. Причината – нямаше доклад от комисия. БСП обаче настояха точката да се разгледа. По-рано депутатите отхвърлиха предложението на Възраждане за забрана на хазартни реклами. Дали заради неяснотите около служебния кабинет и с наближаването на предсрочните и европейските избори, лидерите на ГЕРБ, ППДБ и ДПС днес отново си размениха реплики. Кой с кого е бил в коалиция и възможни ли са нови коалиции след изборите? Вера Александрова ги показва в следващия репортаж за коалиционните сметки. Бойко Борисов отговори на призива на Кирил Петков да си каже в коалиция ли са с ДПС, като показа справка колко пъти лидерите на ППДБ, ГЕРБ и ДПС са се събирали заедно през изминалите месеци, за да обсъждат общи законопроекти. Ако го сметнаме по трънския курс, близо 50 законопроекта, по 3 пъти да сме се виждали, прави 150 пъти, 150 дена сме били заедно трите партии. Така че нито се срамувам от ППДБ, и мисля, че Христо Иванов направи добра конституция. Борисов смята, че едно правителство трябва да има по-широка палитра от политическа подкрепа. Кирил Петков обаче отново призова. Ние казваме честно, че ние сме в явна коалиция с Демократична България. ГЕРБ и ДПС трябва също да заявят честно, че и те са в коалиция заедно. И във всичките тези срещи, за които и господин Борисов говори, са като среща на две коалиции. Когато става дума за коалицията ГЕРБ-ДПС, човека, с който може да се говори, за да се взимат крайните решения, обикновено е Пеевски. Пеевски каза, че твърденията на Кирил Петков изключително много го забавляват. Отговори и на Борисов. С Кирил съм работил много по-добре, отколкото с Борисов. И много по-лесно, и много по-често. Не мога да разбера толкова така гледаме, ние сме по-скоро в коалиция с него, отколкото с Борисов. Призовавам го, Кирил, да не влиза в тия дребни интриги. Всичките сме били заедно. Днеска гледам. С Борисов 150-160 постоянно говорим. Ми може се случи, че ние с Кирил да управляваме, Борисов да е в опозиция. Това също Борисов трябва да го разбере. Кой е казал, че Борисов задължително трябва да управлява? Според Делян Пеевски, егото на Христо Иванов е довело страната до предсрочни парламентарни избори. Както политиците, така и ЦИК се готви за предстоящите избори. Ако изборите са 2-1, от ЦИК ще обявят обществена поръчка за машинното гласуване. Това обяви председателката Камелия Нейкова в сутрешния ни блок. При разделен вот, разликата трябва да е поне седмица. Нейкова напомни, че има съществени разлики в двата избора и това създава трудности пред изборната администрация. В изборите за Европейски парламент има изискване за уседналост. В тези за Народно събрание няма. Тя успокои, че дори да гласуваме за двата вида избори наведнъж. Опцията за машинен вот е на лице. Гаранционният срок на устройствата е 3 годишен и изтича след изборите през юни. Вероятно ще може. Казвам вероятно, не защото бягам от ангажимента отговоря на този въпрос, а защото все още няма решение на Централната избирателна комисия. Държавата разполага с малко повече от 12 000 устройства за машинно гласуване и повече от това не могат да бъдат използвани. По отношение на софтуера, Централната избирателна комисия разполага с софтуер за избори за народни представители. Изборите за Европейския парламент са аналогични като тип бюлетина и тук ще трябва да се обърне сериозно внимание при
изработването на електронните бюлетини. След политическите земетресения у нас едно наистина страшно разтърсване на земята. Най-малко 9 жертви и над 800 ранени след земетресение с магнитуд 7,4 по Рихтер в Тайван. Над 100 души остават блокирани. Част в тунели в най-силно засегнатия район, други са откъснати от света заради активизирали се свлачища. Епицентърът на труса до град Хуалиен на около 100 км от столицата Тайпе. Люлянето е усетено и в Япония и Филипините. За кратко беше обявено предупреждение цунами, но беше отменено. Това е най-мощното земетресение в Тайван за последните 25 години. Около 8 сутринта в час пик земята в Тайван започва да се люлее. Трусът продължава около 20 секунди и причинява сериозни щети. Епицентърът му е в района на град Хуалиен на дълбочина около 15 км. Всичко се люлееше и падаше. Всичко е разрушено. Голяма част от зданията в града са напълно или частично разрушени. Минути след труса започват спасителни операции. Екипите се насочват към най-пострадалите сгради. Хуалиен се намира в планински район с много живописни магистрали, една от туристическите атракции. Трусът активира десетки свлачища. Това е причината десетки души да останат в два от тунелите в областта. Няколко микробуса са откъснати от света, защото пътят, по който трябва да продължат, е рухнал. Земетресението се усеща силно и в столицата Тайпе. Временно движение са спрени високоскоростните влакове и метрото. Нанесени са материални щети. Люлееше много силно. Всички мотоциклети пред къщата ни се преобърнаха. Бързо изключих гъста и тока и отворих вратата. Беше много силно. Имах усещането, че домът ми ще рухне. Поддържаме постоянен контакт с местните власти за предоставянето на необходимата помощ. Армията ще се включи в разчистването на отломките, каза президентът на Тайван. В следващите дни ще има много вторични трусове. Правителството трябва да осигурява надеждна информация и да помага на всички хора в нужда, за да могат те да се чувстват в безопасност. Готови сме да работим заедно. С настъпването на нощта в Тайван спасителните акции не спряха. Издирването на оцелели продължава. Тайван се намира в сеизмична зона, но толкова мощни трусове са рядкост и за този регион коментират специалисти. Китай обяви, че следи ситуацията и е готов да предложи помощ. Тайван има независимо правителство от 1949 година, но Пекин смята, че самоуправляващата се демокрация е част от неговата територия. Външните министри от НАТО обсъждат днес и утре в Брюксел създаването на специален фонд в размер на 100 милиарда евро за следващите 5 години в подкрепа на Украина. Вицепремиерът и външен министър в оставка Мария Габриел също е в Брюксел. В началото на срещата генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг обясни, че създаването на нов механизъм за Украина, който цели помощта за Киев да стане по-независима от политически обстоятелства в държавите от Алианса. Очаква се външните министри да обсъдят и кой ще бъде наследникът на Столтенберг на поста генерален секретар. 28-те съюзници, сред които и България, подкрепят кандидатурата на нидерландския премиер в оставка Марк Рюте, шеф на НАТО, но 4 държави – Турция, Румъния, Унгария и Словакия – все още се колебаят. Сега обсъждаме начини за институционализиране на по-голямата част от подкрепата на НАТО за Украина, за да я направим по-предсказуема и по-стабилна. Защото ние твърдо вярваме, че подкрепата към Украина трябва да бъде по-малко зависима от краткосрочни доброволни предложения и по-зависима от дългосрочните ангажименти на НАТО. Правейки това, ние ще дадем на Украина това, от което се нуждае. Това е дългосрочна, предвидима и стабилна подкрепа. Така ще изпратим и послание на Москва, че не може да надалее. Реалността е, че ако искаме тази война да свърши толкова по-скоро, трябва да убедим Москва, че няма да спечели на бойното поле. Сега отиваме в полето на спорта. Деси Францова е вече тук. Здравей, Деси! Здравей, Наде! Българският футболен съюз ще има трима вице-президенти. Стана ясно след днешното първо заседание на новия изпълком на централата. Това са Атанас Фурнаджиев, Николай Андреев и Николай Изов. Борислав Попов пък ще продължи да заема поста изпълнителен директор на БФС. Фурнаджиев се завръща в БФС след оттеглянето си през 2021. Професор Николай Изов е бивш ректор на НСА, а Николай Андреев е изпълнителен директор на телекомуникационна компания. Футболни съюз трябва да работят хора, които са професионалисти и които имат авторитет в обществото. В момента сме в средата на сезона.
вече почти към края на първенството и трябва да се концентрираме вече върху други неща, а не това, кой ще влиза в изпълком и на кой сме се обадили. Не са обсъждани алтернативи за поста на изпълнителен директор, подчерта Иванов. Борислав Попов е изпълнителен директор на Футболния съюз и не е коментирано неговата смяна. Работи се по оптимизиране разходите на БФС на база неудовлетворителни резултати от позициите са освободени 10 души. Новият президент не пожела да навлиза в конкретика по въпроса. Всеки, който се е вършил съвестно работата, е на работа в Футболния съюз. Така че не е нужно сега да казваме кой не се е вършил работа и да го посочваме с пръст. Иванов обясни, че важността на мача между Лудогорец и Левски е провокирала решението в Разград да има трима видеоасистент арбитри. Създадена е комисия, чийто председател е Атанас Фурнаджев, която ще разгледа офертите за подобрение на ВАР у нас. Ние сме за честното съдийство, за фейрплея, който трябва прямо да бъдат всички отбори да бъдат равнопоставени. Затова има трима съдии предвид важността на мача. Трябва да бъдете сигурни, че ще има и трима съдии на дербито между Левски и ЦСКА. Ние сме обезпечени с сегашната система ВАР до края на следващия сезон. И абсолютно нормално е, когато тръгнем да подновяваме един договор, да видим и конкуренцията какво предлага и да получим и да вземем най-добрите условия за Българския футболен съюз. Днес бяха оповестени треньорите на юношеските национални отбори. Александър Везенков записа 10 игрови минути, а неговият Сакраменто Кингс постигна важна победа в Националната баскетболна асоциация. С успеха срещу Лос-Анджелес Клипърс, кралете запазиха шансовете за класиране в топ 6 на Западната конференция. Домакините от Golden One Center се наложиха с 109-95, като с успеха продължават битката за директно място в плейофите. Везенков се появи на паркета в началото на втората четвърт, в която се отчете с две точки от наказателната линия и една овладяна борба. Добрите му намеси в защита пък продължиха и през последната част, а общият брой на записаните минути 10 е същият като този от предишната среща. В основата на успеха за Сакраменто беше Домантас Сабонис, който се отчете с 58-я си дабл-дабл, 22 точки, 20 борби и 9 асистенции. Преди дни литовецът се изказа ласкав за българина и заяви, че благодари на Бог за завръщането на Саша и Трей Лайлс. Темата отново коментира и треньорът Майк Браун. Гласувах им кредит на доверие в предишната среща и те се представиха на ниво. Харесва ми начинът, по който помагат на отбора да израства. Двамата знаят как да играят баскетбол и в нападение, и в защита. Втори мач за Везенков след контузията, дано бързо върне своята форма. Така е, много е важно доверието в него. Така се разделяме. Довиждане от екипа ни. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.